статистика. Интересни неща сме изкарали от статистиката, според които малко над 2 милиона и 600 хиляди са обитаваните жилища в нашата страна. А тези данни са обработени след цялата онази информация, която беше събирана от националното преброяване през септември 2021. Какво разбираме от данните? Във всяко българско жилище има хладилник, но в 11% от домовете няма вътрешна туалетна. Да. Слънчевата енергия пък все още остава най-непопулярна като източник за отопление. Само малка част от фактите. Ева Костова продължава с още. Добро утро, Ева. Добро утро. Добро утро. Оказва се, че в жилищата на все повече българи живее само едно домакинство. Процентът вече е повече от 95. Докато в случаите, в които две или повече поколения, например, делят едно жилище, стават все по-малко, техният процент е по-малко от 5. Вече живеем и на по-широко, защото средният брой на лицата, обитаващи едно жилище, е 2,5. Най-населени са жилищата в Пловдив и Благоевград, а най-слабо населени тези в Габрово. Показателни за качеството на живот на домакинствата е как са благоустроени жилищата им. Докато липсата на обществено водоснабдяване е вече по-скоро изключение, липсата на канализация все още е проблем. В градовете почти всички жилища имат такава, но в селата техният процент не достига и 30. Близо 7% от българските жилища са без баня. Някои имат такава в същата сграда, други имат такава, но извън нея, докато трети изобщо нямат. Така стоят нещата и с туалетната, но там процента, където тя липсва, е около 11,5. Последните два примера се отнасят главно до жилища в селата. Най-разпространеният предмет в дома на българите е хладилникът. Следва го бойлера. В почти всички обитавани жилища разполагат с тези уреди. Следващ по популярност, както казахме, бойлера, там около 70% от жилищата притежават такъв. Мобилното устройство, него го има в повече от 60% от жилищата. Обитателите на половината от тях пък притежават и автомобил. Мобилната телефонна услуга е най-използвания вид услуга от домакинствата, живеещи в жилищата. Има я в почти 70% от тях. Достъп до кабелна телевизия имат в малко повече от половината жилища. Също толкова разполагат и с интернет, било то мобилен или фиксиран. Следва ги сателитната телевизия, на която разчитат в 22% от случаите. И колкото и странно да ни се струва, вече с стационарен телефон разполагат едва 10% от българските жилища. Отопляваме се най-много на ток, почти в половината жилища. Начинът на отопление е този. Малко над 30% от тях си служат с дърва за огрев, на парно разчитат 13%, а въглища и пелети има в между 4 и 5% от тях. Най-непопулярна за използване у нас все още е слънчевата енергия и тази от възобновяеми източници.